33. Близо до Арарат, 2675 година, Скорпион се надяваше да има възможност да си почине малко. Но дните непосредствено след заминаването на Антоанет бяха също толкова уморителни, както и предшестващите ги. Налагаше се да будува почти през цялото време, да наблюдава пристигането и отлитането на совалки и влекачи, да надзирава процедурите около евакуираните и движението на техническия персонал на Рьо Монтор. Напрежението беше нечовешко и неведнъж го обземаше силното усещане, че всеки момент ще се сгромоляса. Но въпреки всичко продължаваше да си върши работата, поддържан от думите на Антоанет и собствената си твърда решимост да не показва и сянка на слабост, когато се намира край хора. Не му беше никак лесно. Все по-често му се струваше, че те притежават енергия, каквато той няма, че те никога не достигат толкова близко до пълното изтощение или грохване като него. В младостта му положението съвсем не беше такова. Тогава беше истински барутен погреб, който никой не беше в състояние да спре, по-силен не само от хората, съставляващи част от неговата група, но също така от много от прасетата. Глупаво беше да си мисли, че ще е така през целия му живот, че винаги ще ги превъзхожда в това отношение. Така и не забеляза момента, в който започна да се изравнява с тях. Може би се беше случило преди месеци или години, но сега беше убеден, че хората го бяха надминали. За кратки периоди той все още можеше да разчита на импулсивен прилив на необуздана сила, каквато те нямаха, но каква беше ползата сега от това гангстерско предимство? Важни бяха бавно изгарящата, премерена сила, издръжливостта и присъствието на духа. Хората имаха по-бърза мисъл от него и грешаха по-рядко. Дали си даваха сметка за това? Може би не веднага, защото той полагаше големи усилия, за да компенсира вродените си слабости. Но рано или късно всички тези усилия щяха да дадат своето отражение и тогава те щяха да започнат да виждат недостатъците му. Много от тях, съюзниците, за които беше говорила Антоанет, щяха да правят всичко възможно да не обръщат внимание на нарастващата му неадекватност и да намират извинения за пропуските. Но този процес не можеше да продължава дълго. Неизбежно щеше да дойде момент, когато щяха да се възползват от въпросните слабости и да ги употребят срещу него. Питаше се дали ще има смелост да напусне този пост, преди да станат прекалено очевидни. Не знаеше. Прекалено трудно му беше да мисли, защото стигаше твърде близко до същината на това, което беше, и на онова, което никога нямаше да бъде. Антоанет не искаше да бъде жестока, когато определи прекараните на Арарат години като добри времена. Мислеше го искрено, а 23 години не бяха малък отрязък от живота на когото и да било. Но тя беше човек. Наистина не бе имала достъп до процедурите за удължаване на живота, масово прилагани само до преди 200 години. Вече никой не прибягваше до тях. Но въпреки всичко тя имаше предимства, с които Скорпион не можеше да се похвали. Нейните гени бяха модифицирани преди няколко века и много от най-разпространените причини за смъртоносните болести бяха отстранени от тях. Очакваната и продължителност на живота беше около два пъти по-голяма, отколкото на нейните предци, които не се бяха подлагали на тези генни манипулации. Не беше немислимо да живее 150 години. Ако имаше особено голям късмет, можеше да достигне дори 200-та си година. Може би щеше да живее достатъчно дълго, за да стане свидетел и евентуално да се възползва от възраждането на посветилата се на удължаването на живота медицина и нейните средства, които се бяха превърнали в изключителна рядкост след появата на смесената чума. Настоящата криза, разбира се, намаляваше подобна възможност, но съвсем не я изключваше. Скорпион беше вече на 50 години. Щеше да е истински късметлия, ако доживееше до 60 години. Не беше чувал за прасе, живяло повече от 75 години, а най-старото прасе, което беше срещал, беше на 71. Въпросното прасе беше умряло една година след това в резултат на подобно на бомба с закъснител съзвездие от болести, което го беше довършило за няколко месеца. Но дори ако, по някакво невероятно щастливо стечение на обстоятелствата, откриеше медицинско заведение, което все още имаше достъп до процедурите за удължаване на живота, те щяха да се окажат безполезни за него, тъй като бяха прекалено тясно съобразени с човешката биохимия. Беше чувал за прасета, които ги бяха опитали и чиито усилия неизменно бяха завършвали с неуспех.
В повечето случаи дори бяха умирали преждевременно, защото процедурите предизвиквали фатални странични ефекти. Това определено не беше решение. Единствената възможност, която стоеше пред него, беше да умре през някоя от следващите 10, най-много 15 години. 20, ако имаше невероятен късмет. И дори тогава щеше да става дума за по-малко време от онова, което бе прекарал на Арарат. Това беше половината ми живот, беше и отговорил той. Но не мислеше, че Антоанет беше разбрала какво точно има предвид. Не просто половината му живот до този момент, но и значителна част от живота, който можеше да се надява да преживее. Така или иначе първите 20 години почти не се брояха. Беше се родил истински едва когато насочи лазера към рамото си и изгори зеления скорпион, от което му беше останал белег за вечни времена. Хората правеха планове за десетилетия напред. Той мислеше в рамките на години и дори тогава не можеше да разчита на нищо. Въпросът беше дали има смелостта да признае това. Ако сега им изяснеше, че това е резултат от генетичното му наследство, от преждевременната смърт, която беше неизменна част от свинската генетика, никой нямаше да го критикува. Щяха да го разберат и да си спечели симпатиите им. Ами ако не трябваше да се отказва от властта сега, само защото усещаше сянката върху себе си, сянката беше все още едва доловима. Най-вероятно единствен той я беше видял ясно. Определено щеше да бъде признак на малодушие да се предаде сега, когато можеше да служи и да бъде от полза още 5-10 години. Определено дължеше на Арарат. На бежанците от Арарат нещо повече. Може да беше инат, буен, верен, но никога не се беше проявявал като страхливец. Тогава се сети Зора. Осъзна с пределна яснота, че със сигурност ще я преследват. Това дете говореше за непостижими за него неща. То вече беше спасило живота на хиляди хора, като бе разубедило Скорпион да атакува джъгларите, когато опитваха да издърпат носталгия по безкрая на по-безопасно разстояние от първи лагер. Ора знаеше коя е правилната постъпка. Сега тя беше миниатюрно създание, свито в прозрачния инкубатор, но тепърва щеше да порасне. Каква ли щеше да бъде след 10 години? Болезнено беше да мисли в толкова далечна перспектива. Въпреки това го направи. Язърна за миг, изглеждаше по-възрастна за годините си, изражението й се колебаеше между спокойна увереност и застиналата маска на фанатик, несмущавано дори от миг на съмнение. Щеше да бъде красива, от човешка гледна точка, и щеше да има последователи. Видя я с ризницата на скейт, ризницата такава, каквато беше, когато я бяха открили в смазания кораб, настроена към белия цвят на леда наоколо, завинаги запечатена в съзнанието му в този камуфлаж. Може би тя имаше право. Може би знаеше точно какво да правят, за да променят шансовете си срещу инхибиторите. Скорпион се надяваше горещо да е така, имайки предвид каква цена бяха платили за нея. Но ако все пак тя грешеше, ако се окажеше оръжие, имплантирано в сърцевината им, ако единствената й функция беше в крайна сметка да доведе до тяхното изтребване с най-ефикасните средства, това също му се струваше малко вероятно. В противен случай вече щеше да я убил, а после може би щеше да убие и себе си. Но все още имаха шанс. Не беше изключено обаче тя да е невинна и пак да греши. В известен смисъл тази вероятност беше дори още по-опасна. Васко Малинин вече беше взел нейната страна. Както и някои от управниците. Други може би щяха да направят своя избор в нейна полза в най-скоро време. Срещу това, срещу неустоимия магнетизъм на момичето трябваше да има някаква уравновесяваща сила, нещо солидно и лишено от въображение, трудно поддаващо се на настроенията на фанатичните привърженици, водещи неизменно до кръстоносни войни или до обожествяване. Не можеше да се откаже сега. Оставането му на този път вероятно щеше да доведе до по-бързото му износване, но той трябваше да се задържи на поста си. Не непременно като антагонист на Ора, но като нейна спирачка. А ако се стигнеше до конфронтация с нея или с някой от нейните поддръжници вече ги виждаше как се събират около момичето в бяла броня, това само щеше да докаже колко правилно е постъпил, като е останал. Едно от нещата, които знаеше за себе си, беше, че веднъж щом вземеше решение, го удържаше до край, каквото и да му струва. В това отношение приличаше много на Клавейн. Клавейн мислеше в по-дългосрочна перспектива от него, но в крайна сметка, когато беше срещнал смъртта си в айсберга,
Целият му живот можеше да бъде изразен чрез поредица от твърдоглаво отстоявани позиции. Това, според Скорпион, не беше най-лошият начин да живееш. Май си щастлив от това. Попита Рио Монтор. Бяха седнали в инспекционна зала на паякови крака, закрепена за подобната на скала повърхност на ускоряващия кораб. От отвора под тях, входа към помещението за приземяване, ограден от наподобяващи гръбначни прешлени структури, разтоварваха оръжията от оръжейната. Операцията беше достатъчно деликатна дори за несравнимо по-благоприятни условия, но като се имаше предвид, че носталгия по безкрая продължаваше да ускорява, следвайки уточнената от Рио Монтор траектория, вниманието към всеки детайл трябваше да бъде удвоено. «Щастлив съм», отвърна Скорпион. «Мислех, че ти ще имаш възражения, Рем. Нали ги искаше всичките? Аз не ти ги давам всичките. Това не ти ли е неприятно?» «Да ми е неприятно ли, Скорп?» На лицето на събеседника му се поява лека, разбираща усмивка. Рио Монтор беше приготвил една манерка с чай и сега го разливаше в миниатюрни чашки. «И защо да ми е неприятно? Вашият шанс за оцеляване, поне според нашите предвиждания, сега е намален значително. Съжалявам за това, естествено, но разбирам нежеланието ви да ни предадете всичките оръжия. Това би искало безпрецедентна проява на доверие. Аз не съм по свързаните с вярата и доверието неща. Честно казано, оръжията от оръжейната може би няма да променят кой знае колко изхода на събитията в дългосрочна перспектива. Не го казах нарочно досега, за да не обезсърчавам нашите съюзници, но не е изключено предвижданията ни да са прекалено оптимистични. Когато Иля Волева насочи буревестник към сърцето на вълчата концентрация около Делта Павонис, оръжията от оръжейната, които използва, не промениха почти с нищо нещата. Доколкото знаем, може би тя позабави нещата. Или пък не ги използва по най-ефикасния начин, все пак тогава тя беше болна, или това не бяха най-опасните оръжия от арсенала. Никога няма да разберем. А какво мислиш за другите, попита Скорпион. Онези, които произвеждат сега за нас. Хипометричните ли? Те доказаха, че са полезни. Видя как се разпръснаха вълчите концентрации около вашата совалка и носталгия по безкрая. Използвах хипометрично оръжие и срещу вълчето сборище, което ви причиняваше трудности, когато бяхте на Арарат. Скорпион отпи от чая си, стиснал малката чашка, тя беше малко по-голяма от напръстник, в несръчните си ръце. Струваше му се, че всеки момент ще чуе трясък от разбито стъкло. Това ли са оръжията, които Ара ви показа как да правите? Да. И все още не знаете как действат някои от тях. Нека кажем просто, че теорията изостава от практиката. Добре. Не че щях да разбера, дори да знаехте. Но ми мина през ума едно нещо. Ако те са толкова полезни, защо вълците не ги използват срещу нас? Не знаем, призна Рио Монтор. Това не те ли притеснява? Не се ли тревожиш, че тази нова технология е свързана с някакъв проблем в дългосрочен план, за който не знаем? Рио Монтор повдигна вежди. Ти мислиш напред, Скорпион? Какво още да очаквам? Притеснението ми е напълно основателно. Съгласен съм. И да, това е едно от нещата, което ме тревожи. Но като се има предвид, че трябва да избираме между унищожението ни сега и справянето с някакъв неясен проблем в по-късен момент. Е, при тези условия изборът не е толкова труден, нали? Рио Монтор се взря през кехлибареното стъкло на миниатюрната си чаша, което увеличи доста едното му око. Има обаче и друга възможност. Не е изключено вълците да не познават тази технология. Скорпион видя как през обрамченото смесин коко на единия от люковете се появи едно от оръжията от оръжейната. Беше цялото в лъскави бронзово-зелени ръбове в стил ар-деко, поставено в рамка с няколко управляващи реактивни двигателя. Към рамката бяха прикрепени 4 конджойнерски влекача. Откъде идва тогава тази технология? От мъртвите. От колективните спомени на безброй унищожени култури, събрани в матрицата с неутронна кора на компютъра Хадес. Очевидно това не е било достатъчно да промени нещо за въпросните унищожени видове. Може би никоя от другите техники, които ни дава Ора, няма да промени окончателното ни бъдеще. Но може би са послужили за забавяне на процеса. Може би единственото, от което се нуждаем, е време.
Ако там има нещо друго, нещо по-значимо, нещо по-мощно от вълците, тогава се нуждаем единствено от време, за да го открием. Мислиш, че е Хела, нали? Това не те ли интригува, Скорпион? Не искаш ли да отидеш там и да видиш какво ще намериш? Ние се осведомихме, Рем. Хела е ледена топка, дом на шепа религиозни лунатици, превърнали се в нещо като наркомани за заразената кръв на един носител на индоктринален вирус. Но говорят за чудеса. Някаква планета, която изчезвала. Само дето никой, на който би поверил поправката на закопчалката на скафандър, не го е видял да се случва. Отиди и разбери. Системата е Писциум 107. По всичко изглежда, че инхибиторите все още не са стигнали до нея. Благодаря за информацията. Решението е твое, Скорпион. Вече знаеш какво препоръчва Ора, но не трябва да се люшкаш насам-натам заради това. Няма. Имай предвид обаче следното. Писциум 107 е отдалечена система. Информацията за нахлуването на вълците в човешкото пространство е в най-добрия случай фрагментарна, но можеш да бъдеш сигурен, че когато го направят, ще паднат първо намиращите се в сърцевината му колонии, световете, които се намират на десетина светлинни години от Земята. Ето как действат те. Идентифицирай сърцевината, атакувай и унищожи. Тогава ще се захванат с сателитните колонии и всички, които опитват да полетят по-дълбоко в галактиката. Скорпион свира мене. Значи никъде не е безопасно. Не. Но като се имат предвид твоите отговорности, сега от твоите грижи зависят 17 000 души. Много по-безопасно би било да се насочите навън към периферията, вместо обратно към намиращите се в центъра светове. Усещам обаче, че ти може би чувстваш нещата другояче. Имам недовършена работа вкъщи, отвърна прасето. Нямаш предвид Арарат, нали? Говоря за Йеллоустоун. За ръждивия пояс. Заказам си ти и мълч. Риомонтоар привърши чая си, като погълна и последната капка с взискателната чистота на котка. Разбирам, че все още се чувстваш емоционално свързан с това място, но не подценявай опасността от завръщането там. Ако вълците са събрали информация за нас, няма да им е нужно много време, за да разпознаят в Йеллоустоун един от най-големите центрове на човешката цивилизация. И той ще заеме едно от първите места в списъка с техните приоритети. Нищо чудно дори вече да са там и да изграждат певец, както направиха край Делта Павонис. В такъв случай много хора ще трябва да се махнат оттам. Това няма да промени почти нищо и следователно рискът няма да бъде оправдан. Но все пак мога да опитам. Скорпион посочи към надвисналия кораб през прозореца на паяка. Безкраят доведе 160 000 души от Ризургам. Може да не съм кой знае какъв математик, но тъй като сега на борда му има едва 17 000 човека, се налага изводът, че не сме използвали целия му капацитет. Така ще рискуваш живота на всички, които вече спасихме. Знам, отвърна прасето. Ще пропилееш предимствата, които ще натрупаш през следващите няколко дни, когато отклоним вниманието на машините от вас. Знам, повтори то. Ще изложиш на риски своя живот. Знам и това, но то няма да промени абсолютно нищо, Рем. Колкото повече опитваш да ме разубедиш, толкова повече се убеждавам, че ще го направя. Ако получиш подкрепата на управниците, те или трябва да ме подкрепят, или да ме уволнят. Изборът зависи от тях. Ще имаш нужда също така от съгласието и на кораба. Ще го помоля учтиво, каза Скорпион. Влекачите бяха издърпали оръжието от оръжейната на безопасно разстояние от кораба. Прасето очакваше главните им двигатели да проблеснат, да пръснат ярки светлинни лъчи, но целият ансамбъл продължаваше да се отдалечава, увеличавайки скоростта си, сякаш движен от невидима ръка. Не съм съгласен с твоята позиция, заяви Риомонтоар, но я уважавам. Напомняш ми Невил в някои отношения. Скорпион си спомни абсурдно краткия период на тъгуване, през който беше преминал събеседникът му. Мислех, че вече си го прежалил. Никой от нас не го е прежалил, отвърна рязко Риомонтоар. После посочи отново към манерката и настроението му видимо се разведри. Още чай, мистър Пинг? Скорпион не знаеше какво да каже. Погледна безизразното лице на събеседника си и свира мене. Ако нямате нищо против, мистър Клок.
Хела, 2727 година. Главният лекар помъкна Рашмика през подобната на лабиринт Леди Моруина. Очевидно придвижването им нямаше за цел да я запознае с обстановката. Въпреки че тя се разтъкаваше, където беше възможно, забавяше крачка, за да хвърли поглед към прозорците или нещо също толкова интересно, Гриолия неизменно я пришпорваше с учтива настоятелност, като почукваше с бастуна си по пода и стените, за да подчертае спешността на мисията си. Времето е от огромно значение, мисълс, повтаряше той. Както и, налага се да побързаме. Щеше да е от полза да ми кажете за какво е всичко това, рече тя. Не, нямаше. И защо щеше да е от полза? Вие сте тук и ние сме се запътили на където трябва. Той имаше право. Само дето на нея това не й допадаше особено. Какво се случи с желязната Катрин? Попита тя, решила да не се предава лесно. Нищо, доколкото знам. Най-обикновено прехвърляне на друг обект. Нищо от значение. Пак ще бъдете наета от първата адвентистка църква. Просто сте преместена от една катедрала в друга. Потупа се лекичко отстрани по носа, сякаш споделяше извънредно поверителна информация. Честно казано, провървяло ви е. Нямате представа колко трудно е вече да се добереш до Лейдимор. Всички искат да работят на най-историческите катедрали на пътя. Дочух, че популярността изпаднала напоследък. Гриолия я изгледа. Какво искате да кажете, мисълс? Първосвещеникът е управлявал доста неразумно. Поне така говорят хората. И ако случаят е такъв. Не бих се изненадала, ако не изгарят от желание да бъдат в тази катедрала. Колко ни остава до прекосяването, господин главен лекар? Навигацията не е силната ми страна. Знаете съвсем точно на какво разстояние се намираме, увери го тя. Той се усмихна в отговор. Тя реши, че тази усмивка никак не й допада. Изглеждаше прекалено хищническа. Добра сте, мисълс. Толкова добра, колкото се надявах. Добра ли, господин главен лекар? По въпроса за лъжата. Способността да разчитате лица. Това е вашата разменна стока, нали? Малкият ви парти фокус? Бяха стигнали до това, което според Рашмика беше основата на Клок Тауър. Гриолия извади ключ, пъхна го в ключалката до някаква дървена врата и двамата се озоваха в нещо, което имаше вид на лична собственост. Стените бяха покрити с железни решетки. Той натисна няколко месингови бутона и започнаха да се изкачват. Рашмика гледаше плъзгането на стените на асансьорната шахта през железните решетки. После стените станаха от цветно стъкло, което променяше светлината, щом преминаваха през съответната цветна фасета, от зелена в червена, от червена в златна, от златна в кобалтово синя, от която бялата коса на главния лекар заблестя, сякаш през нея преминаваше електрически ток. Все още не знам за какво е всичко това, настоя тя. Уплашена ли сте? Малко. Не е нужно. Тя видя, че той казва истината, поне такава, каквато я разбираше. Това я по-успокои до някъде. Ние ще се отнасяме към вас много добре, додаде той. Прекалено ценна сте, за да правим друго. А ако реша, че не искам да стоя тук? Той отмести погледа си към прозореца. Светлината очерта контурите на лицето му с гаснещ огън. В него имаше нещо, мускулестата стегнатост на тялото му, лице като на булдог, което я караше да се сеща за цирковите изпълнители, които беше гледала в полупустинните земи. Това бяха всъщност безработни миньори, обикалящи от село в село, за да си докарат някакви доходи. Той можеше да бъде гълтач на огън или акробат. Можеш да си тръгнеш, отвърна той, като се обърна към нея. Няма никакъв смисъл да те държим тук без твоето съгласие. Ползата ти за нас зависи единствено от твоята добра воля. Може би го разчиташе неправилно, но според нея главният лекар отново говореше истината. Все още не виждам. Започна тя. Аз си изпълних домашната работа, прекъсна я Гриолие. Вие сте Гагаевис 7, мисълс. Вашият талант се среща при по-малко от 1 на 1000 души. А при вас той е достигнал забележителни измерения. Другите не могат да се сравняват с вас. Съмнявам се, че на Хела има още някой като вас. Просто виждам, когато хората лъжат. Виждате повече от това. Погледнете ме сега. Усмихна и се отново. Тази усмивка изява на истинско щастие ли е, мисълс? Беше същата хищническа усмивка, която беше видяла и преди малко.
Не мисля. Правилно. Знаете ли защо можете да го определите? Защото е очевидно. Но не за всички. Когато се усмихвам по принуда, както направих току-що, използвам само един мускул на лицето си, големия зигоматичен осен мускул. Когато се усмихвам спонтанно, което, признавам, не ми се случва много често, участва не само големият зигоматичен мускул, а и окулярният орбикуларен мускул, страничната му част. Гриоли е докосна слепоочието си. Това е мускулът около всяко око. Повечето от нас не могат да го свиват волево. Аз определено не мога. По същия начин мнозинството хора не са в състояние да предотвратят контракцията му, когато са истински доволни. Усмихна се отново. Асансьорът започна да забавя скоростта си. Много хора не виждат разликата. А ако все пак я забележат, това става на подсъзнателно ниво и информацията се изгубва сред другите постъпващи сетивни данни. Така се пренебрегват изключително важни факти. При вас обаче тези неща все едно крещят с пълно гърло. Звучат като тръмпети. И вие няма как да не им обръщате внимание. Сега вече си ви спомних, заяви тя. Присъствах, когато интервюираха Брадви, да. Помня каква сцена направихте, когато го излъгаха. Тогава те наистина излъгаха. И вие през цялото време го знаехте. Тя го погледна право в лицето, осъзнавайки всеки нюанс. Знаете ли какво се случи с Харбин? Да, отвърна той. Асансьорът от железни решетки спря. Гриолия я поведе към мансардната стая на първосвещеника. Помещението с шест стени беше като живо заради многото огледала. Посрещна я стреснатото изражение, фрагментирано като кубистки портрет. Объркването от десетките отражения и попречи да забележи веднага първосвещеника. Зърна гледката през прозореца, бялата извивка на хоризонта и напомни колко малък беше нейният свят. Видя също така костюма, странен, грубо запоен, който познаваше от адвентистката емблема. Кожата й настръхна, дори само видът му я разстройваше. В него имаше нещо, усещане за зло, излъчващо се на невидими приливи, заливащи стаята, мощно усещане за някакво присъствие, сякаш костюмът въплъщаваше друг посетител в мансардата. Рашмика мина покрай него. Когато наближи, усещането за зло стана забележимо по-силно, сякаш невидими лъчи на зложелателност минаха през главата и си проправиха път през скритите подземия на съзнанието й. Не беше в стила и да реагира така необяснимо на нещо очевидно неодушевено, но мощта на костюма не можеше да се отрече. Може би в него бе поставен механизъм за пораждане на безпокойство. Беше чувала за такива неща, изключително важни инструменти в някои области на преговаряне. Те стимулираха онези участъци от главния мозък, които отговаряха за страха и за регистрирането на скрито присъствие. Тази мисъл и помогна да не се впечатлява толкова от силата на костюма, която усещаше. Въпреки това изпита радост, когато се озова от другата страна на мансардата, пред първосвещеника. Първо го помисли за мъртъв. Той лежеше по гръб на кушетката си с кръстосани пръсти на поставените върху гърдите си длани, позата на мъртъвците. Но в този момент гръдният му кош се раздвижи. А очите, отворени като за преглед, бяха ужасяващо живи. Те потрепваха като малки топли яйца, на път да се излюпят. Мисълс, обади се първосвещеникът. Надявам се, че пътуването ви до тук мина приятно. Не можеше да повярва, че се намира в неговото присъствие. Първосвещеник Куейч, запелтечи тя. Чух. Мислех. Че съм мъртъв ли? Гласът му приличаше на драскане, на звука, издаван от насекомо, драскащо пъргаво по хитинова повърхност. Никога не съм превръщал в тайна продължителното си съществуване, мисълс. През всичките тези години. Паството ме вижда редовно. Слуховете са разбираеми, обади се Гриолие. Той беше отворил аптечното шкафче на стената и сега бъркаше из него. Вие не си подавате носа извън Лейдимо руина, откъде тогава може да знае останалото население? Трудно ми е да пътувам. Куейч посочи малката шестоъгълна масичка, поставена сред набор от огледала. Вземете си чай, мисълс. И седнете, отнемете тежестта от краката си. Имаме да говорим за много неща. Нямам представа защо съм тук, господин първосвещеник. Гриолие нищо ли не ви каза? Казах ти да запознаеш накратко младата дама, Гриолие. Казах ти да не я държиш на тъмно. Гриолие се обърна от стената и тръгна към Куейч с шишенца и тампони в ръцете.
Казах и точно това, което ме помолихте, че имаме нужда от нейните услуги и е полезна за нас именно поради умението си да разчита микроизраженията на лицето. Какво друго и казахте? Абсолютно нищо. Рашмика седна и си наля чай. Не виждаше смисъл да отказва. А сега, когато й предложиха нещо за пиене, си даде сметка колко жадна беше в действителност. Доколкото разбирам, искате да ви помагам, обади се тя. Имате нужда от моето умение поради една или друга причина. Има човек, на когото не сте сигурни дали можете да вярвате. Каквото и да мислеше за своите домакини, чаят имаше доста приличен вкус. Близо ли съм? Повече от близо, мисълс, отбеляза първосвещеникът. Винаги ли сте били толкова проницателна? Ако бях наистина проницателна, сигурно сега нямаше да седя тук. Гриолие се приведе над Куейчи и започна да потупва лекичко с тампоните очните му ябълки. Момичето не виждаше лицата им. Говорите така, сякаш съжалявате за нещо, рече първосвещеникът. Всичко обаче показваше, че изгаряте от желание да се доберете до Леди Моруина. Това беше, преди да разбера на къде се е насочила. Колко остава до моста, господин първосвещеник? Ако нямате нищо против въпроса ми. 256 км, отвърна той. Рашмика си позволи да си отдъхне за миг. Отпи отново от чая. Като се имаше предвид пълзенето на катедралата, все още се намираха достатъчно далеч, за да не бъде прекосяването на моста сред най-належащите и тревоги. Но още докато се отдаваше на тази утеха, друга част от ума я информира тихичко, че всъщност мостът беше много по-близо, отколкото се беше страхувала. Една трета метър в секунда може и да не създаваше впечатление за особено голяма скорост, но денят имаше много секунди. Ще бъдем там след 10 дни, добави първосвещеникът. Момичето остави чая си. 10 дни не са много, господин първосвещеник. Верен ли е слухът, че смятате да минете с Леди Моруина над пропастта на опрощението? Ако е рекал Господ. Това беше последното, което искаше да чуе. Простете, господин първосвещеник, но когато идвах насам, нямах никакво намерение да умирам поради някаква самоубийствена лудост. Никой няма да умре, увери я той. Доказано е, че мостът е в състояние да издържи тежестта на цял керван, натоварен със стока. Измерванията никога не са установили изкривяване дори от един ангстрион под каквато и да било тежест. Но нито една катедрала не го е пресичала. Само една се е опитвала и се е провалила поради лошия управленски контрол, а не поради някакъв структурен проблем на моста. И мислите, че вие ще имате по-голям успех, така ли да разбирам? Аз разполагам с най-добрите катедрални инженери на пътя. И с най-хубавата катедрала. Да, ние ще се справим, мисълс. Ще успеем и един ден вие ще разказвате на децата си каква късметлийка сте били да ви наема точно в такъв исторически момент. Искрено се надявам да сте прав. Гриолие каза ли ви, че можете да си тръгнете по всяко време? Да, отвърна колебливо тя. Това е истина. Вървете сега, мисълс. Допийте си чая и вървете. Никой няма да ви спре, а аз ще уредя да ви наемат на Катрин. И то на хубава работа. За малко не го попита дали на същата хубава работа, която бяха обещали на брати. Но се удържа. Прекалено рано беше, за да задава друг въпрос във връзка с Харбин. Беше стигнала до тук и извънредният късмет или извънредният мал шанс я беше отвел право в сърцето на ордена на Куейч. Все още не беше наясно точно какво искат от нея, но знаеше, че е даден шанс, който не трябва да захвърля с някакъв недомислен въпрос. Освен това имаше още една причина да не пита, страхуваше се от отговора. Оставам, заяви тя и побърза да добави, за сега. Докато поговорим както трябва по въпроса. Много мъдро, мисълс, отсъди Куейч. А сега бихте ли ми направили една малка услуга? Зависи каква. Искам просто да седнете тук и да си изпиете чая. Ще дойде един господин и двамата ще поговорим. Искам да наблюдавате въпросния господин. И да ми докладвате наблюденията си за него, след като си тръгне. Няма да отнеме много време и не е нужно да казвате каквото и да било, докато господинът е тук. Всъщност, по-добре е да не правите нищо. За това ли ви трябвам? Това е част от задачата ви, да. Можем да обсъдим условията за работата ви по-късно. Помислете върху тази част от вашето интервю. А ако се проваля? Това не е тест. Уменията ви вече са изпробвани, мисълс.
и издържахте изпитите с пълно отличие. В този случай искам само честно наблюдаване. Гриолие, свършихте ли вече? Престанете да се суетите. Като някое момиченце сте, което си играе с куклата. Главният лекар започна да прибира мехлемите и тинктурите. Приключих, обяви лаконично той. От абсцеса вече почти не изтича гной. Ще искате ли още чай, преди да е дошъл господинът, мисълс? Това ми е достатъчно, отвърна тя, хванала празната си чаша. Гриолие, разкарай се от тук, после кажи да поканят онзи представител на утрите. Главният лекар заключи аптечното шкафче, каза довиждане на Рашмика и излезе от друга врата, а не през тази, през която бяха дошли. Почукването на бастуна му се отдалечи постепенно. Рашмика зачака. Сега, след като Гриолие си беше тръгнал, се чувстваше неловко в присъствието на Куейч. Не знаеше какво да каже. Никога не беше искала да стигне конкретно до него. Дори идеята й се струваше неприятна. Желанието й беше да проникне в неговия орден, и то само колкото беше необходимо, за да открие брат си. Наистина не я интересуваше колко вреди ще нанесе при осъществяването на целта си, но самият Куейч никога не беше представлявал интерес за нея. Мисията й беше егоистична, единствената й грижа беше съдбата на Хардин. Ако адвентистката църква продължаваше да носи мизерия и лишение на населението на Хела, това бе негов, а не нейн проблем. То беше съучастно в това и бе не по-малка част от проблема от самия Куейч. И тя не беше дошла, за да променя това положение, освен ако то не застанеше на пътя й. Най-сетне представителят на утрите се появи. Рашмика проследи с поглед влизането му, без да забравя, че не трябва да казва нищо. Предположи, че това означава дори да не поздрави новодошлия. Влизайте, триумвир, обади се Куейч и кушетката му се издигна до близка до нормалната седяща позиция. Влизайте и не се притеснявайте. Триумвир, това е Рашмика Елс, моята помощничка. Рашмика, това е триумвир Горо Харлаке от Лайтхагъра онова, което отминава, пристигнал неотдавна от края на небето. Утрата се появи в тътрещо се червено приспособление за придвижване. Кожата му имаше гладката белота на новородено влечуго, тук там с някоя и друга люспа, а очите му бяха отчасти скрити зад тесни жълти контактни лещи. Късата бяла коса падаше върху лицето му във вид на твърд, контешки бретон. Ноктите му бяха дълги, зелени, неприятно напомнящи коси и непрекъснато потракваха по арматурата на приспособлението за придвижване. Нашият кораб беше последният при евакуирането, обяви триумвирът. След нас имаше други кораби, но те не успяха. Колко системи паднаха до сега? Попита Куейч. 8. 9. Вече може би и повече. За достигането на всяка новина са нужни десетилетия. Казват, че Земята все още не е докосната, но е потвърдено, че Марс и държавите на Юпитер са атакувани, включително европейските демаршисти и Гилгамешовата Изида. Никой не е чувал нищо за Цион или Проспект. Казват, че в крайна сметка всички системи ще паднат. Въпрос на време е да ни открият. В такъв случай защо спряхте тук? Нямаше ли да бъде по-добре да продължите пътя си нататък, по-далеч от заплахата? Нямахме избор, отвърна утрата. Гласът му се бе оказал по-дълбок от очакванията на Рашмика. Договорът ни изискваше да закараме пасажирите си на Хела. Договорите означават изключително много за нас. Почтен утра. Какво става с този свят? Не всички сме вампири. Във всеки случай, трябваше да спрем и поради друга причина, а не само защото замразените ни пътници искаха да дойдат тук като поклонници. Появиха се затруднения с щита. Не можем да отлетим отново в междузвездното пространство, без преди това да направим основен ремонт. И скъпоструващ, вероятно, допълни първосвещеникът. Триумвират кимна. Точно поради това водим този разговор, първосвещеник Куейч. Чухме, че се нуждаете от услугите на добър кораб. Нещо свързано с защитата. Чувствате се заплашени. Не става въпрос, че се чувстваме заплашени, уточни Куейч. Просто в тези времена. Би било глупаво от наша страна да не искаме да защитаваме активите си, нали? Вълци пред прага. Вълци ли? Така са нарекли инхибиторските машини конджойнерите непосредствено преди да напуснат човешкото пространство. Това е станало преди един век. Ако имахме малко разум, щяхме да ги последваме. Господ ще ни пази, отвърна Куейч. Вярвате в това, нали?
Дори вие да не вярвате, пасажирите ви го вярват, след като са предприели това поклонение. Те знаят, че ще се случи нещо, триумвир. Поредицата изчезвания, на които станахме свидетели тук, са просто предшественик, нещо като броене в обратен ред до нулата, възвестяващо някакво истинско чудо. Или истински катаклизъм, да уточни Ултрата. Господин първосвещеник, не сме дошли да обсъждаме интерпретациите на един аномален астрономически феномен. Ние сме позитивно настроени личности. Вярваме само в нашия кораб и в разходите по неговото поддържане. И се нуждаем страшно много от нов щит. Какви са вашите условия? Да приближите кораба си до близката орбита около Хела. Оръжието ви ще бъде инспектирано за оперативната му ефективност. Естествено група адвентистки делегати ще се настанят на борда му, докато трае контрактът. Те ще имат пълен контрол над оръжието и ще решават кой и какво представлява заплаха за сигурността на Хела. Няма да ви се пречкат в никакво друго отношение. А като наши защитници, вие ще се намирате в най-изгодна позиция, когато става въпрос за търговия. Куейч махна с ръка, сякаш за да прогони насекомо. Можете да си тръгнете от тук с много повече от нов щит, ако използвате както трябва картите си. Звучи наистина изкусително. Ултрата забарабани с ногти по нагръдната плоча на приспособлението си за придвижване. Не подценявайте обаче риска от прекаленото приближаване на кораба до Хела. Всички знаем какво се е случило с... Направи пауза. С гностично възкачване. Затова условията ни са толкова великодушни. А въпросът с адвентистките делегати. Би трябвало да знаете колко необичайно е някой да бъде допуснат до наш кораб. Бихме могли евентуално да настаним двама-трима подбрани от нас представители, но само след като бъдат подложени на щателно сканиране. Тази част не подлежи на по-нататъчни преговори, отсече Куейч. Съжалявам, триумвир, но всичко зависи само от едно, доколко се нуждаете от този щит. Ще трябва да помислим върху това, отговори Ултрата. След разговора Куейч подкани Рашмика да сподели наблюденията си. Тя му каза какво беше доловила, ограничавайки забележките си до нещата, за които беше сигурна, и избягвайки онова, което и се струваше неопределена проява на интуиция. Той говореше каквото мислеше, каза тя, докато споменахте оръжията му. Тогава започна да крие нещо. Изражението му се промени, само за миг. Не мога да ви кажа какво точно беше, но знам какво означава. Вероятно контракция на големия зигоматичен мускул, обади се Гриолие, който седеше с сплетени пред лицето пръсти. Беше свалил скафандъра си по време на своето отсъствие и сега носеше сиво адвентист корасо. Съчетано с леко увисване на ъгълчетата на устата с помощта на мускула на смеха. И извиване на мускула на брадичката, водещ до нейното леко повдигане. Вие видяхте ли всичко това, господин главен лекар? Попита Рашмика. Само след като забавих наблюдателната камера и проведох скучно изследване на лицевите му изражения, на което на всичкото отгоре не може да се разчита особено. За Ултра той беше доста изразителен. Но това не стана в реално време и дори когато програмата установи това, аз не го видях. Не по начина, по който го виждаш ти, Рашмика, мигновено, сякаш изписано с огнени букви. Той криеше нещо, повтори тя. Ако го бяхте притиснали по повод оръжията, щеше да ви излъже право в лицето. Значи оръжията му не са това, за което ги представя, заяви Куейч. В такъв случай нямаме полза от него, отсъди Гриолие. Зачеркни го от списъка. Ще го оставим за всеки случай. Главното е корабът. Винаги можем да увеличим оръжията му, ако решим, че се налага. Гриолие погледна към господаря си през пролуките, образувани от сплетените му пръсти. Това не проваля ли целта? Може би. Куейч изглеждаше раздразнен от своя главен лекар. Във всеки случай има и други кандидати. В катедралата в момента чакат още двама. Да разбирам ли, Рашмика, че си готова да останеш и по време на следващите две интервюта? Момичето си наля още чай. Изпратете да ги извикат, отвърна то. И без това нямам какво друго да правя. 34. Междузвездното пространство, близо до Пееридани 40, 2675 година, Скорпион обикаляше из кораба от часове. На горните нива, където се намираха последните пристигнали, все още цареше хаос. Безредие се наблюдаваше и на още десетина места, но те бяха значително по-малки по размери.
Носталгия по безкрая обаче беше наистина огромен кораб и беше невероятно колко малко доказателства имаше за присъствието на 17-те хиляди пътници. Веднъж щом излезеше от зоната, където се разпределяха новодошлите. По-голямата част на него изглеждаше празна и ехтяща както обикновено, сякаш всички тези евакуиращи се хора бяха родени от въображението му призраци. Корабът обаче не беше абсолютно изоставен, дори извън зоните за оформяне документацията на бежанците. Скорпион спря пред един прозорец, гледащ към дълбока вертикална шахта. Червена светлина къпеше вътрешността и хвърляше розов оттенък върху металната структура в нея. Структурата беше абсолютно непозната и същевременно му напомняше нещо, едно от дърветата, които беше видял на поляната. Само дето това дърво беше изградено от безброй части, подобни на остриета, тънки като фолиолиста, подредени спираловидно около тясна сърцевина, заемаща цялата дължина на шахтата. Детайлите бяха прекалено много, геометричните фигури бяха прекалено много, перспективата беше прекалено сложна. Главата го заболя от вглеждането в подобния на дърво обект, сякаш цялата скулптурна форма имаше за цел да разстройва възприятията. Слуги се щураха между листата като черни боболечки, движенията им бяха методични и предпазливи, а човешки фигури в черни костюми висяха на специални ремъци на безопасно разстояние от деликатните спирали на формиращата се структура. Слугите носеха части от метално фолио на гърба си и ги пъхаха в точно изрязани отвори. Хората, това бяха конджойнери, като че ли не правеха почти нищо друго, освен да висят на ремъците и да наблюдават машините. Но те несъмнено насочваха ставащото на фундаментално ниво, силно концентрирани, умовете им извършваха работа на много нива с успоредни мисловни нишки. Това беше само част от конджойнерите на борда на кораба. Имаше още десетки от тях. Дори стотици. Трудно му беше да ги различава. Като се изключиха дребните вариации в нюансите на кожата, костната структура и полът, всички сякаш бяха излезли от една и също поточна линия. Бяха от разновидността сгребени, особено напреднали индивиди от работната сила на скейт. Те не говореха помежду си и не се чувстваха комфортно, когато се налагаше да разговарят с тези, които не бяха конджойнери. Тогава започваха да пелтечат и да допускат елементарни граматически, синтактични или свързани с произношението грешки, неща, от които би се засрамило и едно прасе. Скорпион знаеше, че функционират и общуват помежду си на несловесно ниво. За тях говорната комуникация, дори когато беше ускорена от специалната връзка между умовете, беше също толкова примитивна, колкото и даването на сигнали с дим от огън. До тях Клава и Нирио Монтоар изглеждаха като мърморещи реликви от каменната ера. Дори Скейт сигурно се беше чувствала не съвсем на ниво до тези лъскави нови същества. Скорпион се запита дали ако вълците загубеха, но единствените останали хора бяха тези мълчаливи конджойнери, победата щеше да има смисъл. Не беше лесно да се отговори на този въпрос. Много повече от безсловесната странност, от дървените икономични движения и пълната липса на изразност в конджойнерите го смразяваше игривата лекота, с която бяха прехвърлили лоялността си върху Рио Монтоар. В нито един момент не признаха, че подчинението им на Скейт е било грешка. Както обясниха, те просто следвали пътя на най-малкото съпротивление, когато ставало въпрос за доброто на майка Нест. За известно време тази пътека била свързана с сътрудничеството с Скейт и нейните планове. Сега обаче бяха доволни да се присъединят към Рио Монтоар. Скорпион се чудеше доколко това бе свързано с чистите изисквания на ситуацията и доколко с уважение към традициите и историята на Нест. Сега, когато Галиана и Клавейн бяха мъртви, Рио Монтоар беше вероятно най-старият жив конджойнер. Скорпион нямаше друг избор, освен да приеме конджойнерите. Във всеки случай присъствието им нямаше да е вечно, те трябваше да си тръгнат след по-малко от 8 дни, ако искаха да се върнат в зодиакална светлина и останалите си кораби. Броят им вече беше намалял в сравнение с първите дни. Бяха помогнали за инсталирането на монотехнологичните фабрики, защитени от чумата, така че да бъдат в състояние да функционират дори в заразение носталгия по безкрая. Снабдени с планове и суровини, те бълваха бляскави нови технологии, чието функции бяха непознати в по-голямата си част. Същите планове показваха как ново изсечените компоненти могат да се съберат в дори още по-големи, но също толкова непознати, нови форми.
в изпразнените шахти, простиращи се по цялата дължина на носталгия по безкрая, като тази, в която се взираше в момента, тези приспособления се разрастваха все повече и повече. Това, което изглеждаше като издължено сребърно дърво, или главозамайваща турбина, или причудлив, извънземен макет на ДНК, беше хипометрично оръжие. Може би усетил важността им, капитанът понасяше цялата тази активност, въпреки че беше възможно във всеки момент да реши да преустрои вътрешната си архитектура и при този процес да смачка шахтите, така че да изчезнат напълно. Конджойнерите пълзяха навсякъде из кораба, инсталирайки мрежа от криоаритметични двигатели. Малките като сърца двигатели с форма на мида нанасяха кървава рана в класическата термодинамика. Скорпион помнеше какво се бе случило с корветата на Скейт, когато криоаритметичните двигатели се бяха развалили. Излязлото извън контрол изстудяване вероятно беше започнало с миниатюрно парченце лед, по-малко от снежинка. Но то се беше разраствало, когато машините преминаха в маниакален, носещ се все по-главоломно към бездната режим на работа, унищожавайки все повече топлина с всеки следващ цикъл, и студът захранваше още по-голям студ. Ако в този момент бе летял в космоса, корабът щеше да изстине почти до абсолютната нула. Но тъй като бе на Арарат, сред океан, той бе образувал цял айсберг около себе си. Конджойнери пълзяха сред оригиналните двигатели на кораба и бърникаха реакторите в сърцевината им. Други бяха навън, по корпуса, закрепени за израстъците на капитана. Те инсталираха допълнителни оръжия и подсилващи бронята съоръжения. Трета група, изолирана дълбоко в недрата на кораба, далеч от всяка друга активност, сглобяваше потискащите инерцията съоръжения, изпробвани по време на преследването на зодиакална светлина от Йеллоустоун до Ризургам. Скорпион знаеше, че тази технология е извънземна и хората се бяха здобили с нея без сътрудничеството на Ора. Но не бяха успели да я накарат да работи така, че на нея да може да се разчита напълно. Ора им беше казала как да я модифицират, за да функционира сравнително безопасно. В отчаянието си Скейт беше опитала да я използва, за да се движи с по-голяма от светлинната скорост. Усилията й бяха завършили катастрофално, а Ора беше отказала да разкрие каквито и да било тайни, които биха направили възможен друг подобен опит. Сред подаръците, които им даваше, не трябваше да фигурират технологии, свързани с по-голяма от светлинната скорост. Скорпион видя как слугите пъхнаха поредния плосък лист на мястото му. Съоръжението изглеждаше завършено още преди един ден, но от тогава бяха добавили към него почти три пъти по толкова материал. Въпреки това, колкото и странно да беше, структурата изглеждаше дори още по-ефирна и дантелообразна от преди. Интересно кога щеше да бъде завършена и какво точно щеше да прави тогава. Прасето отмести поглед от прозореца с намерението да продължи пътя си. С натежало отгрижи сърце. Скорп. Не очакваше, че има компания, затова се изненада, като чу името си. Изненада се дори още повече, когато видя Васко Малинин. Васко, усмихна се без особен ентусиазъм той. Какво те води тук? Търсех теб. Васко носеше униформа на оръжие на сигурността, която изглеждаше съвсем нова. Дори ботушите му бяха чисти, истинско чудо на борда на носталгия по безкрая. И успя. Казаха ми, че най-вероятно си някъде тук долу. Лицето му беше осветено отстрани от червеното сияние, излизащо от шахтата с хипометричното оръжие. Това му придаваше последователното съвсем младежки, тухищнически вид. Младежът погледна през прозореца. Изглежда голяма работа, а? Ще повярвам, че действа, когато видя, че прави нещо друго, освен да стои насрещен и с хубавичък вид. Пак ли скептицизъм? Все някой трябва да бъде скептичен. Чак сега Скорпион си даде сметка, че Васко не е сам. Зад него стоеше някаква фигура. Преди години щеше да види човека съвсем ясно, сега му беше трудно да различава детайлите на слаба светлина. Той премигна. Ана. Хори пристъпи на залятия от червената светлина участък. Беше облечена с тежко пълто и ръкавици, огромни ботуши покриваха краката и до коленете, бяха много по-мръсни от васковите, и носеше нещо в сгънатата си в лакът и ръка. Беше някакъв вързоп, огънат в сребристо юрганче. В горния край на вързопа имаше малък отвор. Ора. Попита стреснато той. Тя вече няма нужда от инкубатора, поясни Ана. Може да няма нужда от него, но... Доктор Валенсин каза,
че задържал развитието й, Скорп. Тя е вече достатъчно силна и той вреди повече, отколкото й помага. Хори изви глава към отворения край на одеялцето, погледът и срещна скритите от Скорпион очи на дъщеря й. Тя също ми каза, че иска да излезе от него. Надявам се, че Валенсин знае какво прави, промърмори Скорпион. Знае, Скорп. И още по-важно, Ора също знае. Тя е само едно дете, отвърна той, като се стараеше да говори тихо. Даже още не е дете, а бебе. Ана пристъпи напред. Вземи я. Вече му подаваше вързопчето. Искаше му се да откаже. И не само защото нямаше доверие на себе си, че може да държи както трябва нещо толкова безценно и уязвимо като малко дете. Имаше още нещо, някакъв глас го предупреждаваше да не създава този физически контакт с нея. Друг глас, по-тих, му напомни, че вече е свързан с нея чрез кръвта. Какво повече от това можеше да има? Поера. Притисна я към гърдите си, колкото да се увери, че я държи достатъчно сигурно. Беше очудващо лека. Изуми го мисълта, че това момиченце, този актив, заради чието придобиване бяха загубили лидера си, може да изглежда толкова нереално. Скорпион. Гласът не беше на Хори. Не беше глас на възрастен, дори не съвсем и на дете. Приличаше по-скоро на гукащо грачене, наподобяващо звуково името му. Той погледна към вързопчето, в отвора. Лицето на Ора беше обърнато нагоре. Очите й представляваха все така плътно затворени цепки. От устата й се бе появило балонче. Не, тя не ми каза името, промърмори невярващо той. Казах го, потвърди момиченцето. За малко не пусна вързопчето. В ръцете му лежеше нещо, което нямаше право да съществува на този свят. После срамният рефлекс отмина, толкова бързо, колкото беше дошъл. Скорпион отдели погледа си от мъничкото розово-червено личице и го насочи към майката. Тя не може дори да ме види, промълви той. Така е, Скорп, не може, съгласи се Хори. Очите й още не функционират. Но моите функционират. А единствено това има значение. Из целия кораб техниците на Скорпион денонощно поставяха апаратура за слушане. Залепваха ново произведени микрофони и барометри на стени и тавани, после развиваха километри кабели, които прекарваха през естествените тунели от анатомията на капитана, свързваха ги, чрез възли, сплитаха ги на дебели плитки, водещи обратно към централните точки за обработване на информацията. Техниците изпробваха съоръженията, правеха отвори в стълбове и прегради, отваряха и затваряха изолиращи врати, за да създадат внезапни въздушни течения от една към друга част на кораба. Капитанът не само ги търпеше, но даже правеше всичко възможно да улесни усилията им. Но не винаги беше в състояние да контролира напълно процесите си на реформиране. Фиброоптичните линии неведнъж биваха прекъсвани, микрофони и барометри биваха абсорбирани и се налагаше да бъдат поставени отново. Техниците приемаха това стоически, слизаха обратно в недрата на кораба, за да сложат отново километър кабели, с чието поставяне бяха приключили току-що. Понякога се налагаше да повтарят процеса по 3-4 пъти, докато открият по-подходящ и не толкова уязвим маршрут. Те обаче нито веднъж не попитаха защо вършат това. Скорпион им беше казал да не питат, че не е необходимо да знаят и даже ако го попитат, няма да им каже истината. Не и преди причината за тази работа да е приключила и нещата да станат отново сравнително безопасни. Той обаче знаеше защо и всеки път, когато се сетеше какво предстои да стане, им завиждаше за неосведомеността. Хела, 2727 година, интервютата с ултрите продължаваха. Рашмика седеше и наблюдаваше. Отпиваше чай и гледаше как собственото и раздробено отражение плува в огледалата. Мислеше, че всеки следващ час я доближава с повече от километър до пропастта на опрощението. В мансардата обаче нямаше часовници и следователно не можеше да преценява точно напредването на катедралата. След всяко интервю казваше на Куейч какво мисли, че е видяла, като внимаваше да не украсява и да не пропуска нищо, което би могло да бъде от особена важност. В края на третото интервю вече беше добила представа за ставащото. Куейч искаше утрите да доближат някой от своите кораби до орбитата около Хела, за да му служат като пазачи. Не можа да отгадне точно от какво се страхува той. Първосвещеникът обясняваше на утрите,
че иска защита от пътуващи из космическото пространство елементи, че в последно време е осуетил няколко опита да се установи контрол над Хела и да се изтръгнат скатлерови реликви от адвентистките управници. Но ако в орбитата на планетата имаше добре въоръжен Лайтхъгър, твърдеше той, враговете му щяха да се позамислят, преди да решат да се набъркват в делата му. Ултрите, на свой ред, щяха да се радват на специални привилегии в областта на търговията, необходима компенсация за риска, с който беше свързано приближаването на безценния им кораб до планетата, което беше унищожило гностично възкачване. Рашмика подушваше нервността им, те слизаха на Хела с сувалки, оставили главния си кораб безопасно паркиран в края на системата и не желаяха да прекарат нито минута повече от нужното в Лейдимо руина. Рашмика подозираше, че планът на Куейч не се ограничава само с въпросната защита. Беше сигурна, че първосвещеникът крие нещо. Този път ставаше въпрос за подозрение, а не за нещо, което виждаше на лицето му. Той не се поддаваше на разчитане. Не само заради механичните приспособления, които държаха очите му отворени и скриваха нюансите в изражението. Лицето му се отличаваше също така с особена апатичност и бездушие, сякаш беше маска или нервите, свързани с мускулите му, бяха повредени. Всеки път, когато го погледнеше крадешком, не виждаше никакво изражение. Физиономиите му бяха вдървени и преувеличени като израженията на кукла-ръкавица. Иронично беше, че беше доведена да разчита изражение от човек, чието лице беше напълно непроницаемо за нейните умения. Всъщност, почти преднамерено непроницаемо. Най-сетне интервютата за деня приключиха. Тя сподели с Куейч откритията си, които той изслуша с внимание. Нямаше как да отгадне какво говореше собствената му интуиция, но той нито веднъж не постави под въпрос и не отрече което и да е от нейните наблюдения. Просто кимаше благо и казваше, че му помага много. Накрая я увери, че ще бъдат интервюирани още утре, но че са приключили за деня. Сега можете да си вървите, мисълс. Дори да напуснете катедралата веднага, пак ще сте ми били от голяма полза и аз ще се погрижа усилията ви да бъдат възнаградени. Споменах ли за добър пост в Желязната Катрин? Да, господин първосвещеник. Това е една от възможностите. Другата е да се върнете във вашите вигридски земи. Там имате семейство, както разбирам. Да, отговори тя, но още докато думите излизаха от устата й, нейното семейство и се стори някак много далечно и абстрактно, като нещо, за което само беше чувала. Спомняше си стаите в своя дом, лицата и гласовете на родителите си, но спомените бяха някак бледи, почти прозрачни, като фасетки на витражи. Можете да се върнете с хубав бонус. Да речем от 5000 екю. Как ви се струва това? Би било извънредно щедро, отговори момичето. Другата възможност, предпочитаната от мен, е да останете в Лейдимо руина и да продължите да ми помагате при интервюирането на утре. За това ще ви плащам 2000 екю за всеки ден работа. Докато стигнем моста, ще сте изкарали двойно повече от това, което можете да отнесете в дома си, ако си тръгнете днес. И не е нужно да спирате там. За вас ще има работа, докато искате. Помислете само какво бихте спечелили за една година служба. Не струвам толкова много за никого. Напротив, струвате, мисълс. Не чухте ли какво каза Гриолие? Един на хиляда. Един на милион може би, с вашата степен на чувствителност. Според мен това ви прави достойна за 2000 екю на ден. Ами ако съветите ми не са правилни? Попита Рашмика. Аз съм само човек. И допускам грешки. В това няма да допуснете грешка, увери я той с по-голяма сигурност, отколкото би и се искало. Аз имам вяра в малко неща, освен в Господ. Но вие сте едно от тях. Съдбата ви доведе до моята катедрала. Почти като Божи дар. Би било глупаво да не го приема, нали? Не се чувствам като дар от никого. Като какво се чувствате в такъв случай? Приискай се да каже, като ангел отмъстител. Вместо това отговори. Чувствам се уморена и далеч от дома си, и не съм сигурна какво би трябвало да направя. Работете с мен. Вижте как ще тръгнат нещата. Ако не ви хареса, винаги можете да си тръгнете. Това обещание ли е, господин първосвещеник? Господ ми е свидетел. Но тя не можеше да разбере дали е лъже. Гриолие се изправи до Куейч с пукане на коленните стави. Прокара длан през електриково бялата си остра коса. В такъв случай ще ви заведа до стаята ви, обяви той.
Доколкото разбирам, сте съгласна да останете? За сега, отговори Рашмика. Добре. Правилен избор. Тук ще ви хареса, убеден съм. Първосвещеникът е прав. Вие наистина имате изключителната привилегия да пристигнете в такъв благоприятен момент. Подаде ръка. Добре дошли на борда. Това ли е всичко? Очуди се тя, като стисна подадената ръка. Без никакви формалности. Без инициационни ритуали. Не и за вас, отвърна главният лекар. Вие сте светски специалист, мисълс, също като мен. Не бихме искали да замъгляваме мозъка ви с всички тези религиозни празнословия, нали така? Тя погледна към Куейч. Лицето му с метални рамки все така не се поддаваше на разчитане. Предполагам. Има само още нещо, додаде Гриолие. Ще трябва да ви взема малко кръв, ако не възразявате. Кръв ли? Попита тя, внезапно обзета от нервност. Главният лекар кимна. Изключително за медицински цели. В наши дни има какви ли не ужасни бактерии, особено във Вигридския и Хирокинския регион. Но не се притеснявайте. Тръгна към аптечния шкаф на стената. Ще ми трябва съвсем малко. Междузвездното пространство, близо до Пееридани 40, 2675 година, енергии раздираха пространството около Арарат. Скорпион следеше далечната битка от наблюдателната капсула с форма на паяк, чувствайки се сигурен сред топлината и плюша в нея. Карамфили от светлина разцъфаха и увяхваха в продължение на доста секунди, като се застояваха, бавни и проточени като цигулкови акорди. Светлините бяха концентрирани в тесен, строго сферичен обем, съсредоточени около планетата. Те бяха обгърнати от всички страни от мрак. Бавното просветляване и отмиране на светлината, приятната произволност на процеса, събуждаха някакви спомени, вероятно вторични, за морски създания, общуващи в дълбините посредством изхвърлянето на биолуминесцентност. Това сякаш не беше битка, а рядка сбирка на близки същества, празненство на тържеството на живота над студения мрак в дълбокия океан. В началните фази на междузвездната война в системата Пееридания, битката се водеше при господстващия модел за максимална потайност. И двете страни, както инхибитори, така и хора, прикриваха дейността си с помощта на двигатели, инструменти и оръжия, излъчващи енергия, ако изобщо излъчваха нещо, само в тесните ивици на мъртвите точки между ортодоксалните сензорни ленти. Както я беше описал Рио Монтоар, тя напомняше двама мъже в тъмна стая, които се промъкват безшумно и си нанасят удари с ножа с лепешком, на слуки. Ако някой бъдеше ранен, не си позволяваше да извика, от страх да не разкрие местоположението си. Нито можеше да си позволи да прокърви или да окаже осезаема съпротива на преминаващото през тялото му острие. Нанеслият удар пък трябваше да измъкне ножа си светкавично, за да не сигнализира за позицията си. Аналогичната ситуация беше с широка светлинни часове стая, а вместо мъжете, контролирани от хора междузвездни кораби от една страна и вълчи машини от друга, а мащабите и радиусът на действие на оръжието нарастваха с всяка маневра и с всяко отбиване на удара. Корабите бяха потъмнили корпусите си в съответствие космическата температура, маскираха емисиите от двигателите, използваха оръжие, което се плъзгаше в мрака, без да може да бъде различено, и убиваха със същата дискретност. Въпреки това неизбежно се стигна до момент, когато за едната или другата страна стана по-удобно да се откаже от цялата тази потайност. Тогава и съответният противник беше принуден да направи същото. Сега войната се водеше с максимална прозрачност. Оръжие, машини и сили се хвърляха невъздържано едни срещу други. Докато гледаше битката през наблюдателната капсула, Скорпион си спомни нещо, което Клавейн беше казвал неведнъж, наблюдавайки далечен сблъсък, а именно, че войната е красива, ако имаш късмет да не си въвлечен в нея. Тогава тя представлява звук и мощ, свят и движение, масово штурмуване на сетивата. Беше бравурна и театрална, нещо, което те кара да ахкаш. Беше вълнуваща и романтична, когато си зрител. Но, напомни си Скорпион, сега те бяха въвлечени. Не директно в битката, която се водеше в околностите на Арарат, но от нейния изход зависеше съдбата им. И до голяма степен той беше отговорен за това. Рио Монтоар беше поискал да му предадат всички оръжия от оръжейната, а той беше отказал. Поради това Рио Монтоар не можеше да гарантира, че опитът да прикрият потеглянето им ще е успешен.
От конзолата долетя звук на камбанка, сигнализиращ, че по край носталгия по безкрая току-що е преминала конкретна лента гравитационна радиация. Това беше то, обади се Васко, едновременно приглушено и делово. Последното оръжие от оръжейната, стига да не сме объркали сметката. Не трябваше да ги използва толкова скоро, каза Хори. Тя седеше с него в наблюдателната капсула с оръжие на ръце. Мисля, че нещо не е наред. Почакай и ще разбереш, отвърна Скорпион. Нищо чудно, Риомон Тоар просто да е променил плана, тъй като му е дошла на ум по-добра стратегия. Видяха как лъч от нещо излъчваше светлина във видимия диапазон на страни, така че ставаше достъпна за зрението дори във вакуум, се носи елегантно бавно избойния театър. Имаше нещо непристойно в начина, по който се разтягаше и отиваше към някаква невидима цел в далечния край на бойното поле. На Скорпион не му се мислеше колко ярък ще е този лъч по-отблизо, след като се виждаше оттук без оптически увеличителни уреди. Беше угасил осветлението в наблюдателната капсула и намалил яркостта на светлинните индикатори на навигационното табло, за да виждат възможно най-добре бойните действия. Бяха разположили грижливо щитове, които да екранират блясъка и радиацията на двигателите. Капсулата подскочи и нещо се отдели с сила от по-големия кораб. Скорпион се беше научил да не трепва, когато се случи нещо подобно. Изчака капсулата да се преориентира, след като подбере ново място за закрепване, и с невъзмутимото спокойствие на тарантула да последва наставленията на някакъв древен алгоритъм за избягване на сблъсъци. Хори погледна през един от прозорците, насочила оръна там, макар очите на бебето да бяха все така затворени. Там долу корабът изглежда странно, рече тя. Не прилича на никоя друга негова част. Кой го е направил, капитанът или морето? Морето, струва ми се, отговори Скорпион, макар да не знам дали джъгларите имат нещо общо с това. Под джъгларите съществува цяла морска екология, както на всяка друга водна планета. Защо шепнеш? Попита Васко. Той може ли да ни чуе тук? Шепна, защото е красиво и странно, поясни Скорпион. Освен това ме боли глава. Прасешки проблем. Причината е, че черепите ни са малко малки за мозъците в тях. И проблемът се задълбочава с възрастта. Зрителните ни нерви се притискат и ние ослепяваме, ако преди това не ни порази дегенерацията на макулата. Усмихна се в мрака. Красива гледка, нали? Само попитах. Ти не отговори на въпроса му, намеси се Ана. Той може ли да ни чуе? Джон ли? Скорпион свира мене. Не знам. Склонен съм да се съмнявам. Чиста учтивост, нали? Не смятах, че си бил учтив, рече Хори. Ора изгука. Капсулата изпъна крака, избута се по-близко до кораба с деликатно подрънкване по контактните повърхности. Увисна под плоската долна страна на големия кораб, която бе почивала години наред върху морското дъно на Арарат. Цялата беше покрита с чудновати коралоподобни образования в тъмни пастелни цветове. Имаше сиво-зелени структури, големи колкото кораби, гори от чепати, сочещи надолу пръсти, като каменни полилеи. Всички тези образования се бяха формирали през 23-годишния престой на тази част на кораба под водата и представляваха очарователни градински двойници на бруталните трансформации, причинени на корпуса от дължащите се на чумата преобразуващи процеси на капитана. Те бяха останали цели дори когато джъгларите замъкнаха носталгия по безкрая по-навътре в океана, бяха оцелели и след потеглянето от Арарат, и след последвалата атака на вълчите сили. Несъмнено Джон Браниган можеше да ги отстрани, така както беше променил долната част на кораба, за да направи възможно кацането му на Арарат. Целият кораб беше външна изява на неговата психика, сграда, издялана от чувство за вина, от ужас и купнеж за опрощение. Не се виждаха обаче признаци за по-нататъчни трансформации. Може би, размишляваше Скорпион, капитана го устройваше да носи тези брадавици и струпеи от мъртви морски животи, така както Скорпион го устройваше да носи белега на рамото си, останал след отстраняването на татуировката във вид на Скорпион. Ако отстранеше физическото доказателство за този белег, щеше всъщност да премахне част от онова, което го беше направило Скорпион. Арарат, на свой ред, беше променил капитана. Скорпион беше убеден в това, така както беше убеден и че капитанът си дава сметка за този факт. Но как точно го беше променил? Скоро щеше да се наложи да го подложат на тест. Скорпион вече беше направил необходимото.
В джоба си имаше шепа ярко червена пръст. Васко се размърда, тапицерията изскърца. Да, може би си струва да бъдеш учтив с него, заяви той. Все пак тук нищо не може да се случи без неговото съгласие. Струва ми се, че всички сме наясно с това. Говориш така, сякаш очакваш сблъсък на мнения, отвърна Скорпион. Той не изпускаше от очи разтягащия се лъч на оръжието от оръжейната, който оставяше ярка дира през бойната сцена. Там, където се беше намирало оръжието, породило дирата, сега бе останало само избледняващо петно умираща материя. Оръжието от оръжейната бе предназначено за еднократна употреба. А ти мислиш, че няма да има? Поинтересува се Васко. Аз съм оптимист. Мисля, че всички ще проявим разум. Ти спечели битката за оръжията от оръжейната, рече младежът. И Рио Монтоар, и корабът приеха решението ти. Това не ме изненада, корабът се чувства по-сигурен с оръжията, отколкото без тях. Но все още не знаем дали постъпихме правилно. Какво обаче ще стане следващия път? Следващия път ли? Не виждам на хоризонта да се задават спорове, отвърна Скорпион. Но в действителност виждаше и се чувстваше изолиран сега, след като Рио Монтоар и Антоанет си бяха тръгнали. Рио Монтоар и последният от конджойнерите бяха заминали предишния ден, отвеждайки своите слуги и машини, както и последните от отстъпените им оръжия от оръжейната. След себе си бяха оставили работещи производствени мощности и огромните бляскави неща, които Скорпион ги бе наблюдавал да правят. Рио Монтоар беше обяснил, че оръжията и механизмите са изпробвани в доста ограничени рамки. Преди да могат да се използват, трябваше да се направят редица настройки, изискващи време, търпение и точно следване на инструкциите, оставени от конджойнерските техници. Те нямаше как да останат и да довършат настройките, ако изчакаха още малко, совалките им нямаше да могат да се върнат при основната бойна група около Арарат. Въпреки потискащите инерцията системи пак бяха ужасно ограничени от изисквания като резервите от гориво. Все още се налагаше да се съобразяват с физическите закони. Интересуваше ги не собственото им оцеляване, а ползата, която можеха да допринесат за майка Нест. Затова бяха тръгнали заедно с единствения човек, който според Скорпион щеше да има волята да се противопостави на Ора, ако се наложи. При това положение оставам само аз, помисли си той. Мога да предвидя поне един диспут в близко бъдеще, заяви Васко. Осветли ме. Ще трябва да се споразумеем на къде отиваме, дали навън, към Хела, или обратно към Йеллоустоун. Всички знаем какво мислиш ти по въпроса. Значи станахте ние, така ли? Ти си от малцинството, Скорп. Сега просто заявявам един факт. Не е задължително да се стига до конфронтация, обади се Хури. Гласът ти беше тих и действаше успокояващо. Васко иска да каже само, че според повечето управници Ора разполага с привилегирована информация и трябва да се отнасяме сериозно към онова, което ни казва. Което не означава, че са прави. Не означава, че ще намерим нещо от полза, когато стигнем до Хела, отвърна Скорпион. Трябва да има нещо в тази система, рече Васко. Въпросните изчезвания. Все трябва да означават нещо. Означават масова хипноза, каза Скорпион. Означават, че хората виждат какво ли не, когато са отчаяни. Мислите, че на онази планета има нещо полезно? Чудесно! Отидете да разберете. И да ми обясните защо то не е променило с нищо положението на местните. Наричат ги скътлари, поясни младежът. Изобщо не ме интересува как ги наричат. Важното е, че са унищожени. Това не ви ли говори нещичко? Не мислите ли, че ако в тази система имаше нещо полезно, те вече щяха да са го използвали и щяха да са още живи? Може би не е толкова лесно да бъде използвано, отговори Васко. Супер! И ти искаш да отидеш там и да видиш какво е това, което толкова са се страхували да използват, въпреки че алтернативата е била тяхното унищожение? Заповядай, върви! И ми изпрати картичка оттам. Аз ще бъда на 20-ти на светлинни години. Уплашен ли си, Скорпион? Попита Васко. Не, не съм уплашен, отвърна прасето с спокойствие, което изненада дори самото него. Просто съм предпазлив. Има разлика. Ще я разбереш някой ден. Васко искаше да каже само, че не можем да гадаем какво се е случило там, преди да посетим самото място, намеси се Хури. За сега не знаем почти нищо за Хела и скътларите.
Църквите няма да позволят обичайните научни екипи да се приближат до там. Ултрите не си пъхат носа прекалено дълбоко, защото печелят порядъчно от износа на безполезни скатларови реликви. Но ние трябва да знаем повече. Повече, повтори Ора и после се засмя. Ако тя знае, че трябва да отидем там, защо не ни обясни причината? Възкликна Скорпион. И кимна към неопределената млечно сива форма на детето. Всичко това трябва да се намира някъде там, нали така? Тя не знае, отвърна Ана. Какво имаш предвид, че няма да ни каже за сега или че никога няма да научи? Нито едното, нито другото, Скорп. Имах предвид, че това все още не е разкрито. Не разбирам, промълви той. Предадох ти какво каза Валенсин. Всеки ден, когато погледне Ора, стига до различен извод за нейното развитие. Ако беше нормално дете, все още нямаше да е родена. Нямаше да говори. Нямаше дори да диша. През някои дни тя като че ли има езиковите умения на 3-годишно дете. През други дни сякаш едва е навършила годинка. Той вижда как различни мозъчни структури се образуват и изчезват, също като облаци, Скорп. Тя се променя дори докато седим сега тук. Главата ѝ е като фурна. Като имаш предвид всичко това, все още ли си изненаден, че не е в състояние да ти обясни точно защо трябва да отидем на Хела? Все едно да попиташ някое дете защо има нужда от храна. То може да ти каже само, че е гладно. Нищо повече. Какво искаше да кажеш с думата заключено? Искам да кажа, че всичко е там вътре, отвърна Хури, всички отговори или поне всичко, което трябва да знаем, за да стигнем до тях. Но те са кодирани, сбити прекалено нагъсто, за да бъдат разгърнати от мозъка на едно дете, дори да е на 2 или 3 години. Тя ще започне да използва съзнателно тези спомени, след като поотрасне. Ти обаче си пораснала, заяви Скорпион. И можеш да надзърташ в главата й. Разгърни ги ти. Не става така. Аз виждам само онова, което тя разбира. Онова, което получавам от нея, във всеки случай през повечето време, са детински възгледи за нещата. Простички, кристално ясни, ярки. Единствено в основните цветове. В полумрака Скорпион видя усмивката й. Само да можеше да видиш колко ярки са цветовете за децата. Аз по принцип не виждам особено добре цветовете. Можеш ли за 5 минути да престанеш да мислиш, че си прасе? Попита Хури. Наистина ще е много добре, ако всичко не се свежда непрестанно до това. За мен обаче се свежда. Съжалявам, ако ти е неприятно. Чува здишката й. Искам да кажа само, че не можем да гадаем доколко важна е Хела, преди да отидем там. И ще трябва да го направим предпазливо, а не с развети знамена. Ще трябва да разберем от какво се нуждаем, преди да го поискаме. И ще трябва да бъдем готови да го вземем, ако е необходимо, и при това да се погрижим да го направим както трябва още от първия път. Но първо трябва да отидем там. Ами ако се окаже, че най-лошото, което сме можели да направим, е да отидем там? Ако всичко това е капан, улесняващ задачата на инхибиторите? Тя работи за нас, Скорп, не за тях. Това е само наше предположение. Тя ми е дъщеря. Не мислиш ли, че все пак имам някаква представа за намеренията й? Васко ги прекъсна, като докосна Скорпион по рамото. Мисля, че е добре да видите това, каза той. Прасето погледна към бойното поле и веднага видя онова, което бе забелязал младежът. И то не беше добро. Първоначалната траектория на лъча на оръжието от оръжейната беше изкривена, сякаш бе достигнал до водна повърхност. Не се виждаше абсолютно нищо в точката, където лъчът променяше посоката си, но не беше нужно кой знае какво въображение, за да се стигне до извода, че там се намира някакъв скрит фокус на инхибиторска енергия. От оръжието не беше останало нищо, за да се промени целта и да се стреля отново. Сега не оставаше нищо друго, освен да стоят и да гледат какво ще стане с отклонения лъч. Скорпион разбра, че той няма да се насочи просто към междузвездното пространство и да изчезне в нощта, без да причини никаква вреда. Врагът не действаше по този начин. Не се наложи да чакат дълго. Лъчът отраска края на най-близката до Арарат луна, проправяйки си път през стотици километри от нейната кора и излезе от другата страна. Луната започна да се разпада на части като пъзел. Нажежена до червено огнена маса бликна от раната, бавно като на сън. Ставащото приличаше на ускорено прожектиране на разтварянето на цвете с червена сърцевина при изгрева на слънцето.
Не е на добро, обади се Хури. Все още ли мислиш, че това се случва в съответствие с някакъв план? Попита Васко. От поразената луна до орбитата и се проточи вишнево-червено пипало. Скорпион наблюдаваше изумен, питайки се какво ще означава това за хората на повърхността на Арарат. Изсипването дори само на няколко милиона тона чакъл в океана щеше да има ужасни последствия за останалите там, но отломките от луната щяха да бъдат несравнимо повече. Не знам, отвърна Скорпион. Малко по-късно от конзолата се чу друго позвъняване. Кодирано включване на Рио Монтоар, обяви Васко. Да го свържа ли? Скорпион кимна в знак на съгласие. На конзолата се появи замъгленият, потрепващ образ на Рио Монтоар. Трансмисията беше силно компресирана, образът често замръзваше неподвижно, докато Рио Монтоар продължаваше да говори. Съжалявам, каза той, но не се получи така добре, както се надявах. Много ли е зле? Произнесе само с устни Скорпион. Рио Монтоар все едно не го чу. Както изглежда, преследва ви малка група инхибиторски машини, продължи той. Не толкова голяма, колкото глутницата, която ни погна от Делта Павонис, но не е и нещо, на което може да не обръщате внимание. Приключихте ли с тестването на хипометричното оръжие? Сега това трябва да стане приоритетната ви задача. Няма да е лоша идея да включите в действие и останалата част от машинарията. Рио Монтоар направи пауза, образът му се разкъса и после отново се събра. Има нещо, което трябва да знаете, додаде той. Провалът беше мой. Няма нищо общо с броя на оръжията от оръжейната в нашия арсенал. Дори да ми ги бяхте дали всичките, изходът щеше да е същият. Всъщност стана по-добре, че не ми ги дадохте. Инстинктът ти свърши добра работа, мистер Пинг. Радвам се, че можахме да поговорим, преди да тръгна. Все още имате шанс. Усмихна се, изражението му изглеждаше насилено както винаги, но Скорпион го посрещна с благодарност. Може да се изкушите да отговорите на тази трансмисия. Препоръчвам ви да не го правите. Вълците ще опитват да установят по-точно позицията ви и един ясен сигнал няма да ви направи добра услуга. Довиждане и късмет. Това беше краят на предаването. Мистър Пинг ли? Очуди се Васко. Кой е мистър Пинг? С него се познаваме отдавна, промълви Скорпион. Той не каза нищо за себе си, намеси се Хури. Не каза какво мисли да прави. Не мисля, че го е сметнал за уместно, поясни Скорпион. Ние не можем да направим нищо, за да им помогнем. А те направиха каквото могат за нас. Но то не беше достатъчно добро, заяви Малинин. Може би, отвърна Скорпион. Но въпреки това беше по-добро от нищо, ако питаш мен. Той спомена за някакъв разговор, каза Хури. С какво беше свързан? С мен и мистер Клок, отговори Скорпион. Хела, 2727 година, след като и взе кръв, главният лекар я заведе до стаята й. Беше малко помещение, намиращо се на около една трета от височината на Клок Тауър. Имаше прозорец с витраж, малко легло с спартански вид и нощна масичка. Към стаята имаше малко разширение с умивалник и туалетна. Надявам се, не сте очаквали лукс, каза Гриолие. Не съм очаквала нищо, увери го Рашмика. Допреди няколко часа очаквах, че ще работя в ремонтна група за желязната Катрин. В такъв случай не можете да се оплачете, нали? Не съм имала подобни намерения. Изиграйте правилно картите си и ще ви осигурим нещо по-добро. Това е всичко, от което се нуждая. Гриолие се усмихна и си тръгна. Тя не каза нищо, когато той излезе. Не й хареса, че й взе кръв, но нямаше как да откаже. Не ставаше въпрос само за това, че й се гадеше от цялата работа около църквите и кръвта, знаеше прекалено много за индоктриналните вируси, които бяха неотменна част от адвентистката вяра, а и за нещо друго, нещо, свързано с собствената й кръв и усещането, че е била насилена, когато изтеглиха част от нея за изследване. Спринцовката беше празна, преди да изтегли кръвта, което означаваше, но само при условие, че иглата беше стерилна, че не беше опитал да вкара във вените и индоктриналния вирус. Това щеше да бъде насилие от друг тип, но не непременно по-лошо от първото. Мисълта, че беше взел от кръвта й, беше не по-малко разстройваща. Но защо този факт я притесняваше толкова? Постъпката беше съвсем логична, поне на територията на Лейди Моруина.
Всичко тук се управляваше от кръвта, затова нямаше как да се възпротиви на искането да й вземат кръв за изследване. Трябваше да бъде благодарна, че бяха спрели до тук. Но не изпитваше благодарност. По-скоро изпитваше страх, без да знае защо. Седна в самота. Сред тишината в стаята, окъпана в гробовната светлина, влизаща през цветните стъкла на прозореца, Рашмика се почувства отчайващо самотна. Дали всичко до тук не беше грешка? Сега, след като се беше озовала в самото и сърце, църквата вече не й се струваше толкова далечен, абстрактен обект. Приличаше и повече на машина, на нещо, способно да вреди на онези, които се отклоняват прекалено близо до собствените и движещи се части. Въпреки че никога не се беше стремила конкретно към Куейч, беше станало очевидно, че само някой от намиращите се особено високо в адвентистката иерархия ще е в състояние да разкрие истината за Харбин. Беше предвидила обаче, че пътят до там ще е опасен и ще изисква много време. Беше се примирила, че я чака дълго, бавно, обезсилващо волята разследване, трудно напредване през пластовете на администрацията. Очакваше да започне като работник, разчистващ пътя, от възможно най-ниската позиция. Но се беше озовала тук, в пряка служба на Куейч. Трябваше да е щастлива от късмета си. Вместо това се чувстваше манипулирана, сякаш се беше подготвила да играе честно някаква игра, но друг бе замижал, за да й даде възможност да победи. На едно ниво и се искаше да обвини Гриолие, но знаеше, че той не е единственият. Имаше още нещо. Дали беше изминала целия този път, за да намери Харбин или за да се срещне с Куейч? За първи път не беше съвсем сигурна. Започна да прелиства куейчистката литература, търсейки нещо, което да й помогне да разкрие загадката. Но литературата представляваше обичайният буклук, който беше презряла от момента, когато се бе научила да чете. Изчезванията на Халдора като послание от Бог, наближаване на някакво неопределено събитие, чиято природа зависеше от функцията на текста, в който се споменаваше за него. Ръката й се поколеба върху корицата на една от брошурите. Тук беше изобразен адвентисткият символ, странният скафандър, излъчващ светлина, видян като силует на фона на изгряващото слънце, като светлинните лъчи се удрят в отворите му. Скафандърът имаше любопитен изглед, сякаш беше запоен и нямаше видими снатки или шевове. Сега вече в нея не остана никакво съмнение, че това бе същият костюм, който видя в мансардата на първосвещеника. После се замисли за името на катедралата, Леди Моруина. Разбира се. Всичко дойде на мястото си в главата и с ослепителна яснота. Моруина беше любимата на Куейч преди идването му на Хела. Всеки, който беше чел тяхното писание, го знаеше. Всички знаеха също така, че с нея се беше случило нещо ужасно, докато била затворена в някакъв странен скафандър. Скафандър, който бил всъщност инструмент за наказание, изобретен от ултрите, за които бяха работили Куейч и Моруина. Същият костюм, който беше видяла в мансардата, същият, който я беше накарал да се почувства толкова зле. Тогава беше прогонила този страх като необясним, но сега, докато стоеше съвсем сама, мисълта, че се намира в една и съща сграда с костюма, я изпълни с ужас. Искаше и се да бъде колкото се може по-далеч от него. В него има нещо, помисли си Рашмика. Той беше нещо повече от прост инструмент за сплашване на идващите да преговарят. Един глас се обади. Да. Да, Рашмика. Ние сме вътре в костюма. Тя изтърва брошурата яхна от ужас. Гласът не беше плод на въображението й. Беше тих, но съвсем ясен, абсолютно точен. А липсата на резонанс показваше, че бе прозвучал в главата й, а не в стаята. Нямам нужда от това, произнесе на глас тя, с надеждата да разруши магията. Гриолие, копил е такова, в онази игла имаше нещо, нали? На иглата нямаше нищо. Ние не сме халюцинация. Нямаме нищо общо с Куейч или неговото писание. Тогава кои сте, дяволите да ви вземат? Кои сме ли? Знаеш кои сме, Рашмика. Ние сме тези, заради чието намиране измина целия този път. Ние сме сенките. Ти дойде да преговаряш с нас. Не си ли спомняш? Тя изруга, после заудря главата си във възглавницата върху леглото. Това няма да доведе до нищо добро. Моля те, престани, преди да си се наранила. Тя изръмжа и затисна си умруци главата си от двете страни. Това също няма да помогне, Рашмика. Наистина ли все още не разбираш? Ти не полудяваш.
Ние просто намерихме начин да стигнем до главата ти. Разговаряме също така и с Куейч, но цялата тази машинария в главата му не му помага. Трябва да бъдем дискретни, да му шепнем, когато е сам. Но ти си различна. В моята глава няма никаква машинария. И не знам нищо за никакви сенки. Гласът промени тона си, настройвайки тембъра и резонанса така, че да звучи сякаш малък, спокоен приятел шепне поверителни неща в ухото й. Но ти наистина знаеш, Рашмика. Просто още не си си припомнила. Ние виждаме всички барикади в главата ти. Те започват да падат, но все още е нужно известно време. Всичко обаче е наред. Дълго чакахме, докато намерим приятел. Можем да почакаме още малко. Мисля, че се налага да повикам Гриолие, заяви Рашмика. Преди да излезе, главният лекар и беше показал как да получава достъп до пневматичната система за интеркома на катедралата. Тя се приведе над леглото, към нощната масичка. Над нея имаше закрито с решетка табло. Не, Рашмика, предупреди я гласът. Не го викай. Той просто ще се вторачи още по-съсредоточено върху теб, а ти не искаш това, нали? И защо? Попита момичето. Защото тогава ще открие, че не си тази, за която се представяш. А точно това не искаш в никакъв случай. Ръката й се поколеба над бутона. Защо да не го натисне и да не повика главния лекар? Копелето определено не й харесваше, но гласовете в главата й допадаха още по-малко. Но това, което спомена гласът, и напомни за взетата кръв. Представи си Гриолие, докато изтегляше червената същност от тялото и за изследванията си. Да, Рашмика, това е само част от всичко. Все още не го виждаш, но след като анализира кръвта ти, го очаква истински шок. Но може да остави нещата до тук. Нали не ти се иска да започне да се прокрадва в главата ти с скенери? Тогава ще намери нещо действително интересно. Ръката й все още висеше над интеркома, но Рашмика вече знаеше, че няма да натисне бутона. Гласът имаше право. Онова, което наистина не желаеше, беше Гриолие да прояви още по-голям интерес към нея, който не се ограничава само с вземането на кръвни проби. Не знаеше причината за това. Достатъчно беше обаче да знае, че не иска. Страх ме е, призна тя и отдръпна ръка от нощната масичка. Не е нужно. Ние сме тук, за да ти помагаме, Рашмика. На мен ли? Очуди се тя. На всички вас, отвърна гласът. Тя усети как той се отдръпва и я оставя сама. Единственото, което искаме в замяна, е една малка услуга. След това тя опита да заспи. Междузвездното пространство, 2675 година, Скорпион надникна през рамото на техника. Към едната стена беше залепен голям подвижен екран, съвсем ново производство на фабриките. На него се виждаше напречно сечение на кораба, подкрепено от последния вариант на начертаната на ръка карта, използвана за проследяване появите на капитана. Вместо на космически кораб, тя напомняше увеличена средновековна илюстрация по анатомия. Техникът постави кръстче в близост до мястото, където се събираха няколко тунела, недалеч от един от пунктовете за слушане. Нещо приятно за съобщаване. Попита Скорпион. Другото прасе издаде уклончив звук. Вероятно не. Цял ден получаваме фалшиви сигнали от този участък. Близо до сектора има гореща трюмна помпа. Непрекъснато трака и активира нашите слушалки. Все пак по-добре да проверявате какво става, за всеки случай, посъветва Скорпион. Един екип вече слиза натам. Всъщност, те изобщо не са били далеч. Скорпион знаеше, че екипът ще отиде там с скафандри, защото не се знаеше дали няма да се натъкнат на пробив, дори дълбоко в кораба. Кажи им да бъдат внимателни, рече той. Казах им, Скорп, но биха могли да бъдат дори още по-внимателни, ако знаеха за какво точно трябва да внимават. Не е нужно да знаят. Техникът прасе свира мене и се върна към работата си в очакване на дисплея му да се появи друг акустичен или барометричен сигнал. Мислите на Скорпион полетяха към хипометричното оръжие, което се движеше в своята шахта, подобно на тирбушон съоръжение с безброй тънки сребърни плочки. Дори когато беше неподвижно, то изглеждаше някак не на мястото си тук, дисхармонично присъствие в кораба.
Беше като снимка на невъзможна твърда маса, един от онези изкривени триъгълници или вечно издигащи се нагоре стълби. Нещо, което изглежда достатъчно правдоподобно на пръв поглед, но при по-внимателно взиране създава впечатление за нож, забит и извит в определена част на главния мозък, област, отговаряща за справяне с изображенията от външния свят, област, боравеща с механиката на това, което работи и не работи. Най-лошо беше, когато се движеше. Скорпион трудно успяваше да гледа мятащата се, извиваща се, невероятно сложна многосъставност на оръжието. Някъде сред това бляскаво движение имаше точка или област, където се извършваше нещо подло с основната структура на пространство-времето. Тя се подлагаше на малтретиране. Скорпион не се изненада, че технологията е извънземна. Оръжието, и другите две като него, беше сглобено в съответствие с указанията, предадени на конджойнерите от Ура, преди Скейд да я открадне от утробата на Хури. Указанията бяха точни и обстойни, поредица от недвусмислени математически предписания, в които обаче липсваше какъвто и да било контекст, нямаше и намек за това как функционира оръжието или какъв модел на реалността трябва да се приложи, за да може да функционира. Инструкциите казваха просто как да се построи и настрой, за да работи. По-добре обаче беше да не се пита как или защо, тъй като дори да бяха в състояние да разберат отговорите, те несъмнено щяха да са доста разстройващи. Единственият друг намек за контекст беше следният. Хипометричното оръжие представляваше общ клас технологии, обикновено разработвани от галактически култури от прединхибиторския период през второто или третото милионолетие от тяхната история. Информацията на Ора намекваше, че зад тях лежат пластове други технологии, които обаче не могат да бъдат събрани с човешки средства. Оръжията в този теоретичен арсенал имаха същото абстрактно родство с хипометричното съоръжение, както и стънченият компютърен вирус с каменната брадва. Дори само проумяването как такива оръжия са по някакъв начин вредни за нещо до някъде аналогично на неприятел изискваше толкова обемно префасониране на човешкото съзнание, че щеше да бъде безсмислено да го наричат повече човешко. Посланието беше – правете най-доброто с това, което имате. Екипите са там, обяви другото прасе и притисна някакъв микрофон до малкото си, напомнящо сладкишухо. Откриха ли нещо? Отново триумната помпа. Спрете я, каза Скорпион. Ще се оправим с нея по-късно. Да я спрем ли, сър? Тази помпа е от списък едно. Знам. Вероятно ще ми кажеш, че не е изключвана от 23 години. Изключвана е, сър, но винаги след като изпълняваната от нея дейност бъде поета от заместник. В момента не разполагаме с подходящ заместник, а докато свалим долу друга помпа ще минат дни. Всички екипи са заети с други задачи. Колко зле може да се отрази това? Много. Ако не инсталираме помпа, която да я замества, ще изгубим 3-4 нива за броени часове. В такъв случай явно ще се наложи да ги изгубим. Оборудването ви достатъчно добро ли е, за да улавя звуците от въпросните нива, след като бъдат наводнени? Техникът се поколеба за момент, но Скорпион знаеше, че професионалната гордост в крайна сметка ще победи. Това не би трябвало да е проблем. Тогава нека насочим вниманието си към светлата страна. Тази течност трябва да дойде от някъде. Най-вероятно ще отнемем част от товара от някои други помпи. Да, сър, отвърна прасето, по-скоро примирено, отколкото убедено. То даде заповед на екипа да пожертва въпросните нива. Наложи се да повтори инструкциите няколко пъти, преди работниците да се убедят, че говори сериозно и действа по нареждане на Скорпион. Скорпион разбираше резервите му. Поддръжката на триумните помпи беше много сериозно нещо на борда на носталгия по безкрая и изключването на някоя от тях никога не се правеше току-така. Веднъж щом дадено ниво бъдеше наводнено с химическите течности и ексудати на капитана, обикновено беше много трудно да бъде върнато в състояние, годно за употреба от хората. Сега обаче настройката на оръжието беше по-важна. Изключването на помпата беше по-логично от изключването на подслушващата апаратура в сектора. Ако загубата на 3-4 нива означаваше да имат реалистична надежда да разгромят преследващите ги вълци, цената нямаше да е много висока. Светлините отслабнаха, дори постоянният фонов шум от триумните помпи стана по-приглушен. Оръжието произведе изстрел. Докато се въртеше, набирайки нужната скорост,
То се превърна в безшумна, подобна на колона мъгла от движещи се части, в бляскава вихрушка. Във вакуум то се движеше с ужасяваща бързина. Изчисленията бяха показали, че дефектът само в една миниатюрна частица на хипометричното оръжие стига носталгия по безкрая да бъде разкъсана на парчета. Скорпион помнеше колко грижливо го бяха сглобявали конджойнерите и сега разбираше защо. Следваха дословно инструкциите за настройката. Тъй като тя зависеше извънредно много от поносимостта на атомно ниво, поне така беше обяснил Рио Монтоар, не можеше да има две напълно еднакви версии на оръжието. Също като ръчно изработените пушки, всяко щеше да има свой откат, неизбежен ефект при производството, който трябваше да бъде пресметнат и след това компенсиран. Но при хипометричното оръжие не ставаше въпрос само за компенсиране, а по-скоро да се намери връзка между причина и следствие в определени граници на очакванията. Веднъж щом този модел бъдеше определен, оръжието можеше на теория да произведе своя ефект почти навсякъде, като пушка, способна да стреля във всички посоки. Скорпион вече го беше виждал в действие. Не беше необходимо да разбира как работи, а само какво прави. Беше чул звуковите гръмове, при които сферични обеми от атмосферата на Арарат преставаха да съществуват или, както можеше да се предположи, се трансформираха или се разпределяха някъде другаде. Беше видял как от морето беше отделено полусферично парче. Споменът за надвисналата водна стена го караше, дори сега, да потреперва от необяснимото, противоестествено явление, на което бе станал свидетел. Технологията, както беше обяснил Рио Монтоар, беше невероятно опасна и непредсказуема. Дори когато беше правилно произведено и настроено, хипометричното оръжие можеше да се обърне срещу своя създател. До някъде беше като да стиснеш кобра за опашката и да шибаш с нея враговете си, като се надяваш змията да не се извие и да не ухапе ръката, която я държи. Проблемът беше, че се нуждаеха от тази змия. Слава богу, не всички аспекти от функционирането на хипометричното оръжие бяха съвсем непредвидими. Обсегът му на действие беше ограничен до няколко светлинни часа от самото оръжие и съществуваше приемливо добре определена връзка между скоростта на въртене на оръжието около собствената му ос, измерена посредством параметър, за който Скорпион дори не желаеше да мисли, радиален обсег в дадена посока. По-трудно можеше да се предвиди посоката, в която ще бъде изстрелян унищожителният мехур и физическите измерения на действието на въпросния мехур. Процедурата по тестването изискваше да се установи ефектът от изстрелването. Това не би било трудно, ако се намираха на планета. Строителите на оръжието просто щяха да настроят скоростта на въртенето му около оста така, че ефектът да се прояви на безопасно разстояние, а след това да предположат какви ще са неговите измерения и посока на действие. След осъществяването на изстрел щяха да изследват предсказаната зона на действие за индикации, показващи, че сферичен пространствено-времеви мехур, в това число и материята в него, просто е престанал да съществува. В открития космос обаче настройването на хипометричното оръжие беше много по-трудна задача. Не съществуваха сензори, способни да доловят изчезването на няколко атома междузвезден газ в няколко кубически метра вакуум. Следователно, единственото практическо решение беше да опитат да настроят оръжието вътре в самия кораб. Разбира се, това беше страшно опасно. Ако мехурът се появеше в сърцевината на някой от конджойнерските двигатели, корабът щеше да бъде унищожен на мига. Но настройване на оръжие по време на полет беше правено и преди, по думите на Рио Монтоар, и при този процес нито един от корабите му не беше пострадал. Единственото, което не бяха направили веднага, беше да изберат цел вътре в кораба. Възнамеряваха да изпробват действието му върху обвивката на кораба, на безопасно разстояние от жизнено важните му системи. В такъв случай процедурата трябваше да предизвика оръжието, все още с оригиналните си координати, да генерира малък, незабелязан мехур на унищожение извън корпуса. След това щяха да стрелят многократно с него, настройвайки всеки път по-мъничко скоростта на въртене около оста му, като намаляват радиалното разстояние и така приближават мехура все повече до корпуса. Там навън не можеха да го видят, можеха само да предполагат, че се приближава, без никога да са сигурни дали всеки момент ще засегне корпуса на кораба или е все още на стотици метри разстояние. Все едно канеха зъл дух на спиритичен сеанс, моментът на появата му пораждаше едновременно очакване и страх.
Районът на изпробването около оръжието беше изолиран до самата обвивка на кораба, без автоматичните контролни системи. Всички, които все още не бяха замразени, бяха преместени възможно най-далеч от него. След всеки изстрел, т.е. след всеки наподобяващ гърчене и съпроводен с отскачане колапс на мятащите се механизми, техниците на Скорпион обмисляха задълбочено събраните факти, за да преценят дали някакво сферично парче от кораба с диаметър 1 метър току-що не бе престанало да съществува. Процесът на фината настройка продължаваше по този начин, техниците променяха отново и отново по-мъничко параметрите на оръжието и се вслушваха в резултатите. Осветлението притъмня отново. Долавям нещо, обади се миг по-късно техникът. Скорпион видя, че на екрана му се появиха множество червени индикатори. Идват сигнали от... Но техникът не успя да довърши изречението си. Думите му бяха заглушени от надигащ се рев, шум, който не приличаше на нищо, което Скорпион бе чувал досега в носталгия по безкрая. Това не беше писъкът на въздуха, излизащ през намиращ се наблизо пробив, не беше стон от разбита структура. Много повече напомняше ниски, изпълнени с агония вокали, издадени от някакъв огромен звяр, който е ранен. Стонът започна да отслабва, като отзвучаваща гръмотевица. Мисля, че постигнахте желания ефект, рече Скорпион. Слезе долу да го види лично. Оказа се много по-лошо, отколкото се бе опасявал. Не ставаше въпрос за откъсването на еднометрово парченце от кораба, а за зейнала, широка 15 метра рана, чието току-що срязани ръбове блестяха в ярък сребърен цвят. Зеленикави течности валяха из празнината от прекъснатите тръби. Един електрически кабел се мяташе напред-назад из празното пространство, пръскайки във всички посоки искри всеки път, когато се допреше до метална повърхност. Можеше да бъде и по-лошо, рече си Скорпион. Унищожената част от кораба не включваше нито едно от обитаемите пространства или жизнено важните системи. Усещаше се лека загуба на въздушно налягане, тъй като въздухът на това място бе изчезнал, но иначе оръжието не беше нанесло кой знае какви поражения на кораба. Но това очевидно не можеше да се каже и за капитана. Някаква част от нервната му система явно бе минавала през засегнатия обем и станалото несъмнено му бе причинило болка. Силата й можеше да се определи трудно, както и дали беше преминала или все още продължаваше. Може би нямаше точен човешки аналог. А ако имаше, Скорпион не беше сигурен, че иска да го разбере, защото за първи път му беше дошла на ум следната смущаваща мисъл. Ако капитанът беше усетил такава болка от увреждането на нищожна част от кораба, какво щеше да стане, ако се случеше нещо много по-лошо? Да, можеше да бъде и по-лошо. Посети техниците, които настройваха оръжието, попивайки с поглед нервните им изражения и жестове. Очакваха мъмрене, в най-добрия случай. Изглежда, се оказа доста по-голямо от метър, рече той. Никога не сме били сигурни какво точно ще стане, обади се ръководителката им. Можехме само да гадаем и да се надяваме. Знам, прекъсна го Скорпион. Никой не е казвал, че ще е лесно. Но сега, след като вече разполагате с тази информация, можете ли да настроите оръжието така, че да служи на по-практически цели? На лицето на жената се изписаха едновременно облегчение и съмнение, сякаш все още не вярваше, че Скорпион няма намерение да я наказва. Така мисля. Благодарение на току-що наблюдавания резултат. Разбира се, все още няма гаранции. Аз и не очаквам да има такива. Очаквам само да правите най-доброто, което можете. Тя кимна. Разбира се. А изпробването? Продължавайте. Няма как, нуждаем се от това оръжие, колкото и неприятно да е да го използваме.